director Teresa Dimitrov. Ușurile să vă директор Кусмуша Волга Николова.
Честит празник на вокал Мадалина Бачи Сидерс.
Dar și stara reprezentarea de stocii de 90-90 de la Varna. Tu cistit praznic na всіх Варна. Основан на 24 май 1990 година. Празник на Центъра за подкрепа за личностно развитие, Народна астрономическа обсерватория и планетариум Николай Коперник. Честит празник и на Центъра за специална образователна подкрепа, който е създаден през 2017. Края на 2022-2023 година в Центъра се обучават 154 деца и ученици с директор Светлана Иванова. Честит празник още веднъж! Това е на община Варна, община Свети Кирил и Методий.